Здравейте, казвам се Красимир от Къра Маркетинг и това, което ще ви покажа в това видео е как лично аз бих направил промените по определен бизнес, по определен бизнес профил, за да може той да се класира по-високо. Като първото нещо, което ще направя в момента е да се смъла малко, ето така. Оставям ето там. Харесал съм си ето този бизнес Климатици Петров, Клима БГ. Даже съм отворил и сайта ето тук. Така, както виждате, бизнесът е на четвърто място в търсенията магазин за климатици Пловдив. И сега започвам първите неща, които поглеждам. Първото нещо е как е самото име на бизнес профила. Веднага би го променил на магазин за климатици Пловдив, Петров Клима или нещо подобно, но да ги има тези неща задължително в името, за да може Google да си каже, аха, това е нашия човек, той реално върши тази работа, която е написал в бизнес профила като категория. В случая категорията главната е магазин за климатици, като се има напреди, че доста хора слагат 4-5 подкатегории. Аз не би го направил, оставям една. След като се класираме за тази една категория, вече оттам нататък могат да се направят промени, да се класира и за други категории, но първо да започнем с една. Другите неща, които трябва да погледнем са адреса, който е в Пловдив, нали, Цар Борис, трети обединител 22 и телефонния номер 4510. Така, следващото нещо е влизаме на сайта им. Като влезем в сайта, десен бутон, Inspect, това може да си го направи всеки един собственик на страница и първото нещо, което проверяваме в кода, това е името на сайта. Записва се с tag title. Ето го. Начало Климатици Пловдив Петров Клима. Така, тук по същия начин това, което бих направил е да го променя примерно най-добрия магазин за климатици в Пловдив Петров Клима. Или нещо от този сорт. Но задължително това, което го пише в бизнес профила, трябва да го пише и в името на самия сайт, за да може сайта да излиза по-нагоре. Другия таг, който трябва да погледнете задължително, това е H1 таг. Ето, пише H1. Даже ще ги запиша после инструкциите в самото видео долу в описанието, за да може, който не разбира чак толкова, да може пак да си го провери. В случая H1 клас, ето го, това е H1, климатици за дома и офиса. Тук по същия начин задължително името трябва да съвпада с текста, който е написан на самата страница. Така че това също би го променил по същия начин. Дори може това да си остане също, просто някъде другаде допълнително да се запише като име с H1 так, името на бизнес профил. И третото нещо, което поглеждаме задължително в контакти, в най-долната част на сайта, задължително трябва да има адреса, който съвпада абсолютно с този адрес, който е даден в Google бизнес профила. И другото нещо е телефонния номер. Тук има два номера. Предполагам, единия номер е на собственика, другия номер е на фирмата, на магазина. Така че гледаме този на магазина по същия начин да съвпада с този, който е даден тук. 4510, 4510. Абсолютно идентично е, което нас ми устроява. Като тези промени сами по себе си са достатъчни да ви качат до топ 10 в някои ситуации, когато не е толкова конкурентна самата ниша, може да ви изкачат дори по-високо. И сега някой ще каже, аз откъде я знам как да ги редактирам тези тагове, името на сайта и така нататък. Спокойно, не ти е нужно да си експерт, реално може да свърже с нас и ние ще ти помогнем да го направиш, ще го направим вместо теб, ще ти помогнем дори да се изкачиш до топ 3 в Google
не да си на четвърта страница, където си практически невидим, а да си на първата страница, на първите места, за да може бизнесът ти да се забелязва от купувачите и съответно да има контакт. Така че, ако решиш, остави коментар, свържи се с нас, ще оставя линк някъде, предполагам, и до скоро!